Благодаря. Това за мен е приятна изненада, за да не помислите, че сме се събрали тук, за да получаваме отличие. Но много благодаря, тъй като този символ на самарското знаме трябва да ни напомня, че знаме, което носи справедлива кауза, дори повалено, прострелвано и окървавявано, винаги се издига и се намират хора, които да го носят, даже ако трябва те да бъдат поставени на щиковете на своите противници. Така че нека да намираме такива светли идеали, нека да имаме такива възвишени цели и наистина да направим така, че духовните, цивилизационните, икономическите и културните връзки между България и Русия да бъдат затвърждавани и развивани. Защото тези отношения са една от предпоставките България отново да застане на пътя на развитието, да възстанови своето национално достоинство и да има своето успешно европейско бъдеще. В същото време ние самите отстояваме българските национални интереси и трябва да намерим това, което е добро за българския народ, търсейки навсякъде неговите приятели, съюзници, а когато е възможно и съмишленици. Драги приятели, приемам този знак от свещеното самарско знаме като български патриот, но не само за скромното дело, което аз съм извършил, а за всичко, с което хората около вестник Нова Зора и партия Нова Зора доказаха през годините. Вестника, който е създаден на 14 май 1990 година, е създаден с една едничка цел – да защитава всичко българско на всички равнища от националното битие. В цялата тази задача влиза цялото българско мироздание, влизат извечните български ценности, влиза онова, което прави българина българин, което прави православния човек на истината, на правдата и на Бога. Аз твърдя, че няма благословено дело, ако няма духовната компонента, която свързва българския и руския народ. И тя е гаранцията и за успеха на всяко стопанско начинание. Но искам да ви кажа, историята, тази стара блудница, която понякога приспива в ложето на временните победители, признава една единствена валута. Червената валута на кръвта. Това е валутата, която свързва българският и руският народ и ще го свързва завинаги. Уважаеми дами и господа, тук в залата спокойно мога да ви нарека и приятели. Поздравявам и другаря Стоилов, и другаря Минчев за получените отличия, но нека се върнем днес и сега в изборната кампания. Тази аудитория пред мен ме задължава и до тук в срещите ни е една от най-чувствителните, изисканите, даващи живот на областта. Това е срещата на хората, зареждащи с култура, с театър, с музика, с слово, без които една нация няма бъдеще. Днес ние тук, аз съм изключително удовлетворена, че мога да споделя вижданията на Коалиция за България и БСП и моите човешки виждания, които са свързани с 3 години и 7 месеца на управлението, което за щастие си отиде. Болеше ме сърцето, когато в драматичен театър Враца се борихме за няколко хиляди лева, за да може чрез изкуството, чрез словото да зареждаме нас, врачани, с положителна и духовна емоция.
Болеше ме през тези години, когато имаше проблеми с симфониетата, с регионалния музей, с всичко, което се развиваше в област Враца. Аз смея да твърдя, че ние сме длъжници, и аз специално към някои от личностите тук, към другаря Колов, който е един културен трибун за Враца, към много от хората, които са тук, наистина, поне аз съм длъжница. Щастлива съм, че младите хора на Българския театър стоят тук пред мен, актьорите, които с надежда гледат към 12 май. Сигурна съм, че ние ще оправдаем тяхното доверие. Щастлива съм, че гледайки към другаря Бутунски, другаря Борисов, всички поети, скулптори на Враца са днес тук с нас. Ние в следващите 4 години трябва да осигурим спокойствие на тези хора, да се издължим, да не ги оставяме на ръба на мизерията, да не ликвидираме бюджетите им, институциите им и вместо те спокойно да мислят за своето творчество, за културата, да се чудят как да оцеляват, да се превръщат в събирачи и продавачи на билети, за да могат да реализират своята наистина важна роля за младите, за жителите на област Враца. Аз поемам ангажимента своя и не съм сигурна от срещите, които текат, че ние ще направим едни добри изборни резултати, дано и в България е така, дано върнеме България на хората, дано дадеме светлина, топлина и повече културни и духовни традиции на българските граждани. Благодаря ви и ви се прекланям наистина от сърце. Благодаря. А сега, съвсем за кратко, ние се включихме, макар и скромно, в дарителската кампания за набиране на детска литература "Дари книга, подари знание", и ми се ще да връчиме книгите. Кой е представител на библиотеката? Христо Ботев. Заповядайте. И с заключителните си думи към вас, към всички нас, нека заедно, сплотени, загърбили всички свои различия, разочарования и в личен и обществен план, да направим крачката на 12 май към номер 5, за да върнем България на хората. Благодаря ви от душа. Добър ден, казвам се Анатолий Пенкин, актьор съм тук във Враца. Моят въпрос е: какви са вижданията на партията за културата следващите 4 години? Има ли някаква ясна и точна позиция по този въпрос? Това е едното. И другото, главно ме интересува театъра в град Враца, тъй като това е единственият театър в Северо-Западна България. Всякакво правителството на ГЕРБ премахнаха, така да се каже, Монтанския театър и Видин също го затвориха. Отново тръгнаха да го отварят, но един театър затворили се. Всички знаят, че му трябва поне 10 години да се възстанови. Благодаря ви. Когато поставяте въпроса за нашите ангажименти, специално за театъра, аз си спомних времето от моите студентски години. Имаше една доста успешна театрална формация, аз за известно време участвах в нея, село 113. Тогава режисьор беше Любомир Дековски, който беше тогава основен режисьор на Врачанския театър. Там играеше Стоян Камбарев и други хора, които после станаха известни актьори и режисьори. Аз се продължих, по моето поприще, с което бях започнал. Но още повече, след като вече в Северозапада единствено Врачанския театър трябва да съхранява и да носи този дух, смятам, че още по-голям е ангажимента не само да запазим, но да засилим възможностите на тази основна културна институция. Аз ще прочита, тъй като няма нужда да измислям отново това, което сме написали в нашата платформа, само 2 пасажа, които в някаква степен са отговор и на вашия въпрос, и на последните коментари.
Първо за ситуацията, а второ за нашите ангажименти. В България властват корупция и престъпност. Увеличават се самоубийствата от отчаяние. Пошлост и жестокост не заливат от всякъде. Създадена е система за промиване на мозъци, която включва медии, социологически и рекламни агенции. Десетки хиляди продължават да напускат страната, за да търсят препитание в чужбина. Заедно с преди това дадените икономически и социални характеристики на ситуацията, това никога не е било. Това са резултатите от досегашното управление. А това, което предлагаме съвсем кратко, е, че ние сме за държавна подкрепа за съвременни български културни проекти и автори, за запазване и развитие на читалищата като духовни средища за другите културни институции, за съхраняване и популяризиране на националното културно наследство. Подкрепяме културните индустрии и защитаваме авторските права. Това е в най-кратка форма нашия ангажимент. Гости, главен редактор на Здравейте на всички. Аз искам да кажа ето ви за защо би трябвало да гласуваме за Янаки Стоилов. Значи аз мисля, че съм по-широко скроен човек и мога да приема всяка политическа сила, в която има свестни хора. Янаки Стоилов първо защитаваше най-левите идеи в БСП. Аз му пожелавам да победи останалите, защото на България трябва искрена лява партия. Второ, все пак е добре един университетски преподавател, отколкото министъра на вътрешните работи. Не може посредственици да управляват България. И България трябва да си стъпи на краката. И това не е това, дето ги наричат милиционерска. Не, в моята партия посредствениците трябва да отстъпват назад. И това също е задача на Янаки Стоилов. Партията леко по леко от този последен конгрес на ПКП изпъти най-качествените си блоки. Ако си спомня Янаки в оня Висш съвет, бяха около 37 от най-известните имена на България, начало с Валери Петров, Радичков, Светлин и така нататък. Сега няма един от във Висшия съвет. В областните ги няма също. Ето и ние сега непрекъснато си говорим как ще 10% данък и после ще го увеличи. Един не говори от нашите ръководители за защита на социалистическите идеи. Страх ли ви е, братя? Да не би да е бил по-прост от Цветан Цветанов Айнщайн. Той е бил защитник на социалистическите идеи. Най-големия между големи мислите. Най-големия художник Пикасо е комунист и социалист. Най-големите писатели на Европа и на света са леви хора. От какво ви е страх да защитавате идеали, перспективно да не говорим само за това, което за днешните избори. България няма перспектива, народа не знае за перспективите. Аз за това мисля, че заслужава Янаки да го подкрепим. Минчо, сега се запознах преди 5 минути с него. Но аз Нова Зоря знам от предването й. Не ще да хвала вестника, не от най-добрите, обаче това са страхотни характери хора. Те изнесаха една позиция в най-тъжните времена там, тъмносиньокостовски. И не се покатиха на секунда. Значи, щом има яки български характери, аз се радвам, че тук е един човек, който също сега го виждам за първ път на живо. Румен Воденичаров. Някога правях една книга за Кузма Кузман от Подбил. Ако ни чува отгоре, така светла го памет. И там, между 30-40 автори,
за едно лице, което най-дълбоко български корен в него, най-дълбоко разбираше енергетиката от специалистите и човека, за което ставаше дума. Жив и здрав. Значи, ако той е дошъл тук да подкрепя тези хора, подкрепете ги и вие. Не се раждат всеки ден българи като Румен и особено като Пири, който също не съм го виждал, само съм чел за него. Това е брата на Румен. Значи на БСП и трябва да се вземе в ръце. Просто тя се е изпуснала. Тя не е при хората и не е при кадърните хора на България. И понеже тя няма очи да разговаря с тях, защото една голяма част от хората, които трябва да разговарят, нямат качества. Затова бавно и полека ни намаляват. И сега ние се радваме, че едни глупаци са повели така, че може да спечелим изборите. Не, трябва да печелим срещу силните. Трябва да работим така, че БСП да печели срещу силни. Тук пипат най-умните хора, най-интелигентните, най-икономически подготвените. Тия, които знаят как се прави яка държава, хубава държава. Янати и към всички бивши депутати от БСП, сега, например, ме че толкова няма тук Георги Божинов. Значи 20 години беше се тук, сега понеже не е спомни да подкрепи други. Не, ти оставите си го защитава и аз да си кажа. Не може само когато със себе си работят да са тук. БСП. Трябва да се тук, когато на хората на последния българин му е тежко и му е трудно. И той да ги чувства и тогава пред избори лесно ще им каже, елате на нас не. Значи, на нас, пак казвам, ни трябва сила да дигне БСП на крака, тя още не е на крака. Да дигне България. Защо да дигне? Какво говорих за езика? Да, ние ще за езика повече наша борба, на народните депутати. Обаче, добре, защо не свалихте ДДС за българската книга на хора? Значи свалихте за уния там, как се казва, по тия домове игралните. За хазарта свалихте, а за българската книга не. Ама извинявайте. Значи, и врачанските депутати от БСП тогава, когато беше предложението, не бяха гласували за. Да дойдат сега тук и да се изправят срещу мен, да кажат защо. Аз ви желая успех, бъдете живи и здрави и се борете за България. Благодаря. Аз мисля, че този откровен разговор трябва точно така да тече. Благодаря на другаря Бутурски и споделям само малко, ще продължа от това, което каза. Че ние не трябва да се задоволяваме да печелим подкрепа като по-малкото зло. Да убеждаваме хората, че тези са лоши, че те посягат на техните интереси, че те злоупотребяват и да им кажем, трябва да се намери изход. Вие може много да не ви харесвате, но няма кой друг да направи промяната. Смятам действително, че ние трябва да носим по-голям заряд, който да има своята интелектуална сила, който да има своята почтеност, който да даде перспектива. Вярно е, че в нашите послания сега тези думи не ги има за свободна, перспективна и социална България. Но наистина трябва да се опредмети тази перспектива и в икономиката, и в социалната област, и в културата. Много ми се иска културата да бъде приоритет на нашата партия. Защото пошлостта, кича, чалгата, насилието са ежедневие в нашия дом. Най-вече от електронните медии. Някъде трябва да има сушина, някъде поне младите трябва да намерят място, да се скрият от този порой пошлост, който ни залива. На мене ми е драго, че тук има няколко млади актьори, които отдавна не съм виждал на наши срещи. Много отдавна. Драго ми е, че те
мисля, че това е нещичко красиво, нещо хубаво. Позволявам си още един въпрос да засегна. През тези десетилетия не бяха защитени нашите бащи, нашите майки, нашите дядовци и самите ние. Сега преди да дойда слушам там една партия, която приказва, че нас са ни учили да учим, за да не работим. Лъжа. Нас ни учиха да се учим, за да не копаме. Вражеският театър, който иска пожизнена и посмъртна слава, да не се занимава с театър. Но искам да кажа на нашия гост, че във Враца, след промените, след 10 ноември, ние с личното си авторитет, с връзките си, доведахме сатиричния московски театър с 4 спектакла, по 2 пъти представени във Враца, което не е било в София. Доведохме Малия театър, беше тогава министъра на културата Юрий Соломин, с 4 спектакла по 2 представления. Когато става дума за Врачанския театър, да имате предвид, че това е много силен организъм, през който няма личност в българския театър, която да не е минала тук. Като се почне от Кръстю Сарафов и се свърши и сега с двамата красици, най-популярни, Краси Ранков и Краси Ранков. Всички са почнали от тук. Всички. И Гриша Ватков, и Колян Стасов и така нататък. Завършвам с един въпрос, на който аз не съм си отговорил и той на никого няма да се хареса. Трябва ли да спечелим изборите или не? Защото вие сте майстори на социален анализ, на икономически анализ, но има един анализ, който се казва психологически и, обърнете внимание, емоционален. Това гражданско общество, което се вдигна и към което аз съм подозрителен, не е стигнало до своя финал. В драматургията има една приказка, финал с ехо. Дали това ехо няма да се стовари върху нас от всички, които ще загубят, когато ние ще спечелим. Далеч съм от мисълта да агитирам. Аз казвам, аз не съм си отговорил. Но този ден, този финал ще се стовари по мое скромно мнение върху тези, които спечелят изборите. Дай Боже, ние да ги спечелим и аз да не съм так. На добър час, успех и това, което искате и което сте премислили, да постигнете. Благодаря. Аз искам да кажа, че сме изключително благодарни на другарката Дамяновска да разказва всички, които не знаят. Преди, може би, месец мисля, че се случи. Госпожа Аврамова, така ли се казваше тази женица Милан, отне 30 000 лева от бюджета на театъра, за да направи улица в някакво село, където живеят родителите или нещо такова. Сама да си построи улицата. Нали? Казвам на всички да разберете за какво става въпрос. Благодарение на госпожа Дамяновска това не се случи. Също така бяхме с подкрепата на кмета и на замкмета, държа да го кажа. И едно последно нещо, тъй като не знам дали сте запознат, че ГЕРБ въведаха една система пазарна икономика в театрите. И в момента в град Враца, по закон, ние не можем да продаваме билет под 6 лева. Защото не ги одобряват след това в Министерството. И не ги изплащат. По този начин гражданите на град Враца не могат да дойдат на театър, защото не могат да си платят билетите. Това са високи билети за града, тъй като тук им ниска заплатата и хората взимат малко пари. И това е едно от нещата, които ви моля, ако може да ги погледнете и да разберете как седат нещата и като дойдем на вас, да ги оправим. Благодаря ви. И накрая на нашата среща да не подмина в последното изказване един много важен въпрос. Какво ще стане след изборите и кое е добре за БСП? Аз поделям вашето мнение, че ситуацията след изборите ще бъде по-тежка, отколкото е в момента, тъй като
има временно затишие. Но тези народни вълнения, които ние видяхме и в част от които имаше много критична енергия и спонтанност, те някак приключиха, но приключиха до момента, в който правителството си подаде оставката. То някак потърси този заслон от народното недоволство и това е една от причините днес ГЕРБ като че ли все още да поддържа определено влияние. Защото изведнъж след оставката на правителството хората започнаха да се оглеждат и да търсят виновните. И те казаха, всички партии, които са управлявали през прехода, са виновни. И тъй като БСП е единствената партия за тези 20 години, която на власт или в опозиция остава последователна, винаги е играла определена роля, ние ставаме неминуемо част от ответниците за този злополучен преход, за прехода, от който повечето български граждани се чувстват ощетени и лишени от перспектива. Но в същото време няма друга партия, чрез която българското общество да намери изход от ситуацията. Тази двусмисленост на ситуацията ние трябва да преодолеем, за да накараме хората да ни подкрепят и да поемем по-нататък нашите отговорности. Вярно е, че ако ние спечелим изборите и се наложи да участваме във властта, особено ако има силна опозиция, може да бъдем подложени на двоен натиск. Силен натиск вътре в парламента, защото тези хора го умеят, те разполагат с много материални и други ресурси за такъв род политика, може да се възпроизведе и това да се комбинира с натиска на улицата. Но това, което смятам, че ще бъде вярно в нашата позиция, ние да не се отклоним от предизборната си платформа. Ако се наложи да бъдат правени компромиси, те да не засягат същността на поетите от нас над 60 предизборни ангажимента. Отново да си припомним тези червени линии, които ние трябваше да очертаем и да кажем от какво няма да отстъпим. Така че БСП може да намери повече партньори, отколкото ГЕРБ, за да направи правителство с ясна програма. Но само при положение, че тази програма в голяма степен отразява нашите предизборни ангажименти. Този път ние не трябва да си позволяваме да влезем в управлението на всяка цена, защото имаме горчив урок. И ако наистина имаме подкрепата от българските граждани, трябва да им покажем, че ние отиваме в управлението, за да отстоим това, заради което са ни подкрепили, а не просто за да се формира следващото управление. И смятам, че това ще бъде по-доброто решение, ние да имаме възможност да правим този избор след изборите, вместо просто да кажем, дайте да видим сега тези да продължат още известно време да управляват. Вие мислите ли, че те ще правят някакви демократични компромиси? Мислите ли, че те ще спестят концентрацията на богатство, на полицейска власт и на медиен натиск? Какво да очакваме? Някакъв следващ взрив в българското общество? Само, че ние преди това ще изпитаме и сътресенията, които ще има в нашата собствена партия от неудовлетворението, от това, че ние не сме постигнали поставените цели. Затова аз смятам, че за България и за БСП е най-добре ние да спечелим изборите. Колкото по-убедително, толкова по-добре. А след изборите да отстояваме нашите позиции, да предложим нашите ангажименти за участие във властта и ако това е политиката, която може да приобщи съюзници, нека да я провеждаме независимо от рисковете и трудностите. Това смятам аз за правилната политическа позиция, която ще бъде споделена и разбрана от българското общество. Още веднъж искам да ви благодаря за този разговор, който освен на културата, освен духовността, постави неминуемо много злободневни въпроси на нашето ежедневие, на цялата политика. Благодаря специално и на Румен Воденичаров, че е сред нас, защото той е човек, който в трудни моменти винаги е заставал с открита позиция и винаги я отстоявал. Така че това за нас е допълнителна подкрепа. Благодарим преди всичко на вас, на врачанските културни дейци, които се отзовахте за този разговор и дано той да бъде пренесен сред повече хора. Ще се видим отново през следващите дни.